Уважават те не за това, което се стараеш да бъдеш, а за това, което не позволяваш на другите да бъдат около теб. Ето правилата, които задействат уважението. Не обяснявай очевидното. Ако човек не разбира основното, не губи време. Уважението започва с този, когото не убеждаваш. Поставяй граници спокойно, без истерии. Този, който крещи, моли. Този, който е спокоен, установява правилата. Не се оправдавай. Всяка допълнителна фраза след «не» е стъпка към загуба на тежест. Искаш да бъдеш разбран, не бъди достъпен, не търси одобрение. Ти не си продукт, ти си позиция, а позицията винаги не се харесва на някого. И това е нормално. Напусни, когато с теб се държат неуважително. Не отмъщавай, не спори, просто изчезни. Мълчаливото напускане е по-силно от всяко ти ме недооцени. Мъдрецът не изисква уважение. Той просто прави невъзможно да се отнасят към него иначе, каза Сократ. Уважението не е в гласа, то е в поведението, в паузите, в това, което търпиш. Напиши какво смяташ за главен показател на уважението.